Този клип е за всеки, когото мога да насърча, като му разкажа моята история и какво мисля за MRC като цяло, как той ми помогна. Моята история е следната. Още от малък поех погрешен път, наркотици, лоша компания, вредни навици. Исках да изпъкна, момичета, статус, всичко. Опитвах се да се доказвам пред другите. Но доказването идваше от влиянието на баща ми. Той има нарцистично личностно разстройство. Постоянно ми казваше: не ставаш, не можеш, никога няма да успееш. Аз постоянно се доказвах и попаднах в тези токсични среди. Компанията ме изтласка още по-надолу. Но въпреки всичко винаги съм знаел, това не е правилният път. Трябва да си добър, да помагаш, да благодариш, да бъдеш човек. Намерих своя път. Здрави тренировки, дисциплина, особено дисциплина. Дисциплината винаги побеждава. Да си непорочен означава да запълваш деня си от начало до край с правилни ангажименти и ясен план. Цел номер 1 – непорочност. Постоянно да си зает, без безцелно време. Защото когато има време за губене, идват идиотски идеи. Книгата на MRC ми помогна много, чрез точната част за духовността, защото аз съм много емоционален. Винаги използвам емоция. Но конфликтите ми винаги водеха до агресия, първосигнално. С времето осъзнах, не е добър път. Книгата ми даде по-широк мироглед как да управлявам емоциите си. Онлайн достъпът към MRC платформата ти дава ясна насока. Преценка къде си, какъв човек си, какво е заложено в характера ти. След това, ти сам трябва да започнеш да разсъждаваш, да се самопознаваш. Браво на MRC за това, че бута младото поколение напред. Ако и аз мога да помогна на някого с моята история, ще съм благодарен.